Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем два начина за декориране на куприна, които сами можете да използвате вкъщи и да направите красив купринен шал, уникална артистична вратовръзка или пък художествено купринено платно. За целта ще ни бъдат необходими естествена куприна за предпочитане в бял цвят и без ефекти по структурата на плата. Специални бои за рисуване върху куприна в различни цветове. Четки за рисуване в различни форми и размери. Рамка за опъване на платното. А за получаване на ефектите вода. И сол. Първото нещо, което трябва да направим, е да подготвим нашето платно за рисуване. Тоест, опъваме плата върху специално подготвена за целта дървена рамка или върху най-обикновена кутия с подходящи размери. Платът ни трябва да докосва масата или плота, на който ще поставим рамката, защото боите ще проникнат в обратната страна на плата, ще се слеят без да искаме това и същият ефект ще се получи не само върху плата, но и върху масата. При избора на десен трябва да се съобразим с предназначението и размера на платното, ефектите, които трябва да постигнем и цветовете, които ще използваме. Ние избираме върху нашия шал да разположим концентрични кръгове в топли цветове, които искаме да се преливат. Ако сме достатъчно уверени, можем да рисуваме директно с четка върху платното. В противен случай бихме могли да си помогнем, като очертаем предварително желаните кръгове върху хартия. Това може да се случи, като използваме различни чаши или друга посуда с подходящ диаметър. След това поставяме хартията под плата и внимателно пренасяме модела с много фини и почти незабележими линии върху определените участъци от шала. Вече приключихме с предварителната подготовка и е време да пристъпим към най-интересната и забавната част от нашето общо занимание. Първо ще нарисуваме фигурите, а след това ще оцветим и фона на нашия шал. Започваме с най-светлите тонове и постепенно нанасяме всички цветове. За тънките линии използваме четки с остър връх, а за по-широките участъци плоски четки с различни размери. Тъй като куприната е капилярна структура, боите ще се разлеят, затова внимателно рисуваме далече от предходната линия. Боите сами се приливат и оформят различни кръгове.
Ако е необходимо, допълнително с четката приливаме цветовете, за да получим преходни нюанси. По същия начин, далеч от контура на фигурката, започваме да нанасяме и фона. Оставяме боите спокойно да се разливат, за да запълнят всички участъци. Ако сме доволни от резултата, спираме до тук. Сега обаче ще ви покажем един много лесен начин да получите уникални, неповторими ефекти. Внимателно напръскваме с вода участъците, които искаме да имат ефект. Това може да бъдат фигурите, или само фона, или пък цялата площ. Поръсваме сол върху омокрения плат и наблюдаваме как малките кристалчета започват да раздвижват цветовете и да ги смесват по много красив и неповторим начин. Така, чрез този лесен метод, ние ще размием всички граници между цветовете, а те ще получат по-светъл и по-пастелен оттенък. Отстраняваме излишната сол и дизайнът на нашия копринен шал е готов. На финала пристъпваме към фиксиране, т.е. помагаме на багрилните частици да се захванат трайно за текстилните влакна, така че можем спокойно да перем, без да се притесняваме от нежелани допълнителни ефекти. Най-лесният начин за фиксиране е чрез термично въздействие. С други думи, просто трябва да изгладим коприната. Крайният резултат е впечатляващ, нали? Надявам се да сте се забавлявали, приятели. Едно е сигурно. Този дизайн няма как да бъде повторен. Той е уникален. Ако все пак по някаква причина не желаете да творите сами, заповядайте при нас. В нашето музейно ателие Коприна ние ще осигурим всичко необходимо и ще направим това заедно.